Крън, кандидатите за Дундуков 2 на ДПС, Мустафа Карадая и Искра Михайлова, обещаха да работят България да достигне средните европейски стандарти на живот. Представиха и приоритетите и програмата на ДПС за ускорено икономическо развитие. Мустафа Карадая подчерта, че има криза на демокрацията, затова е ред на модерната демокрация. Щом в Европа не те питат коя ти е родината, какъв ти е етносът, каква ти е религията, значи и в България можем и трябва да избираме по европейските критерии. Какви умения и какви идеи имаш, каза председателят на ДПС и призова да бъдем като модерните европейци и да изберем по качествата им президент и вице-президент. Днес не е модерно да се противопоставяме, да се разделяме, да чертаем разделителни линии. Днес е модерно да сме заедно. Днес е модерно да сме единни като нация, за да има просперитет в България. И ако наистина и ние сме модерни европейски граждани, то тогава ние ще избираме и ще оценяваме хората по техните качества, по това какво могат. Модерната демокрация събира всички хора, които могат да бъдат полезни, които дават тласък за развитие напред, каза Искра Михайлова и подчерта, че ДПС се стреми именно към нея – демокрацията на Америка и на модерна Европа. Единството на нацията ни, модерната демокрация на бъдещето – това са ключовете, които ще ни помогнат като президентска двойка да променим България. И ние можем да го направим. Имаме пълната убеденост, че президентската институция е част от силната държавност на България, заявиха кандидатите на ДПС, които са с номер 17 в бюлетината.